Така.
Можеш да ми отмъкни въдицата. Е, Коста. Кое е това нещо? Ипа! Тук вече... Не, само не в тървите. Не в тървите, не. Лако. Не, не там, не. Не, куче, молец. Молец. Ехе, къде ти еже? Не в тървите, не. Лошо. Същия път не е. Те не е същи. Но гледах скоро батериите са здрави още. О, горе там един и същи. Браво. Значи направо не мога повярвам.